отбора, които ще представят на зрителите в зала Конгреса и на вас, уважаеми приятели на спорта и на волейбола пред телевизионните екрани. Бързам да ви кажа, че рефери на този матч ще бъдат Борислав Йорданов, негов помощник Александър Финалиев и двамата международна категория, и двамата от Варна. Ето ги на вашето внимание. И разбира се, сега аплодисменти за двата отбора. България, водена от капитана Владимир Николов, и Сърбия, водена от капитана Иван Милкович. Двата отбора бяха поздравени от публиката. Може би не се знае, че в такива приятелски матчове не се изпълняват национални химни. Очакваха зрителите в зала Конгресна, бяха станали на крака да чуят националните химни. Сега обаче аплодисменти за двата отбора, които се поздравляват при мрежата. И така, в този матч Радостин Стойчев ще избира от седмите, които е записал в тимове лист, с първи номер Георги Братоев, с втори Христо Цветанов, с трети Андрей Жеков, четвърти либерото Владислав Иванов, шести Матей Казински, седми Тодор Скривов, девети Методи Ананев, десети Валентин Братоев, 11-ти капитан на Владимир Николов, 12-ти Виктор Йосифов, с номер 13 Мартин Божилов, с 14-ти Теодор Тодоров, с 15-ти Тодор Алексеев и с номер 19 Цветан Соколов. Отборът на Сърбия, както вече казах, воден от капитана Иван Милкович, старши треньор Игор Колакович, а с първи номер е Никола Ковачевич, с трети Милош Вемич, четвърти Боян Янич, пети Владо Петкович, шести Милош Терзич, седми Драган Станкович, осми Филип Вуич, десети Милош Никич, единайсти Михайло Митич, 12-ти Мила Рашич, 14-ти, както вече казах, капитана Иван Милкович, с 15-ти Саша Старович, 18-ти Марко Подрашчанин и с номер 19 Никола Росич. И така, с кого започват гостите от Сърбия? С първи номер Никола Ковачевич, четвърти Боян Янич, пети Владо Петкович, седми Драган Станкович, 14-ти Иван Милкович и с номер 18 Марко Подрашчанин, либеро с номер 8 Филип Вуич. Точно либерото Филип Войчи и Иван Милкович отсъстваха от матча в София, когато България и Сърбия играха при откриването на арена Армеец. Аплодисменти сега за отбора на България. С трети номер Андрей Жеков. С шести Матей Казински. С номер 11 капитана Владимир Николов. С номер 12 Виктор Йосифов. С номер 14 Теодор Тодоров, с номер 15 Тодор Алексеев и с четвърти номер Владислав Иванов, либеро за България. Като казах либеро за България, тук в залата и Теди Салфаров, той от няколко дни участва в лагера на националите. Има възстановителни тренировки в Гранд Хотел Варна, където са настанени българските национали. Трябва да ви кажа, че до европейското наистина остават броени дни. Това са последни проверки и за двата отбора. Между другото, сърбите след матча, който играха в София, са имали 10-дневен високопланински лагер в Словения. След това са продължили в Белград и сега пристигнаха за матча днес и утре при закрити врата. Двата матча, с които двата отбора ще видят на какво ниво от подготовката си. Иначе нашите заминават на 31-ви. Ще участват на турнир в Франция, а оттам на 7-ми ще пристигнат в Прага, където ще бъдат и първите матчове от групата на нашите, като сърбите са в Виена. И така, 0-0 Владо Николов. Топка аут и първа точка за отбора на Сърбия. Радостин Стойчев е избистрил основната шестица. Това е отборът, който игра в контролите, които имахме възможност да наблюдаваме в преките предавания на Българската национална телевизия. Предавания от Арена Армеец в София. Победите срещу Франция и срещу Чехия. Чехите, както вече казах, един от домакините на предстоящото европейско първенство. Отборът, който ни нанесе една конфузна загуба на световното в Италия.
хубава атака през центъра за сърбите. Атаката беше на Марко Подрашчанин. Силата на сръбския отбор е играта в центъра и разбира се, ето на този играч, когато сега видите в близък план, 32 годишния Иван Милкович, олимпийски шампион от Сидни. Казински. Добро спасяване на Войч. Възможност за контратака. Владо Николов, единична блокада и отново топката остава в игра. Блокаут на Матей Казийски, равенство 2 на 2. Това, което направи впечатление от мачовете, които играхме в Арена Армеец срещу Чехия и Франция, че Радо Стойчев не само, че е избистрил състава, но все по-подредена става играта на българите. Милкович, добра блокада на нашите, 3 на 2. Знаете, че Милкович дълги години играе с екипа на Плавите. Говорихме, че през 2000 година в Сидни, тогава Югославия, стана олимпийски шампион, а иначе в годините след това сърбите винаги са били една от големите сили, както на Стария континент, така и в света. Тяхното присъствие във всеки един турнир, естествено, че качва нивото на съответното състезание и в същото време това е отборът, който на последното световно първенство, на което ние седнахме седми, знаете, драматичните битки в Италия преди година, на това първенство сърбите завършиха трети, докато пък на последното европейско първенство ние спечелихме бронзовите медали. Това е още една интрига, естествено, третият в Европа срещу третият в света. Казийски. Топка за Милкович. Матей Казински и престройната блокада. Точка за България 5 на 3. В годините сърбите са показвали, че една от характерните черти на тяхната игра е изключително отборният дух, отборното поведение. Винаги сме говорили, че това е отбор, който играе с много сърце. Великолепна атака на Матей Казински. Не успя да се засили, отскочи от място, допък за сметка на това намери най-доброто решение с удар от средна сила, технично, в зоната, където бяха либерото на Сърбия и Бойан Янич. Двамата не успяха да се ориентират и оттам дойде грешката. 6 на 3 за България. Андрей Жеков. 7 на 3 за България. Спомници, имахме доста проблеми в матча на откриването на Арена Армея срещу сърбите. Тогава обаче ние излизахме от един период на много тежка физическа подготовка, докато сърбите дойдоха от Лондон, където участваха в турнир, в който бяха поканени от домакините, за да тестват олимпийските съоръжения, залата, в която ще играят мачовете по волейбол. 8 на 3 за България, техническо прекъсване. Първо в този първи гейм, реклама. Екомес. Традиция и качество. Отново сме в зала Конгресна в Варна, двореца на културата и спорта. България-Сърбия, приятелски матч 8 на 3. Край на първото техническо прекъсване. 5 точки преднина за отбора на България. Ето го и Теди Салпаров, заедно с съпругата си Бойка. Най-хубавото, това, което сподели Теди, че възстановяването му върви много добре.
Нека да му стискаме палци и час по-скоро той да се завърне на игралното поле, защото много пъти сме казвали, Теди Салпаров е душата и сърцето на българския отбор. От сега лошо посрещане на Боян Янич. Грешки и при опита да играе с топката на плеймейкъра Владо Петкович. 9 на 3. Андрей Жеков. Аплодисменти и скандиране на името на Жеков от трибуните. Много чудесен сервис на Андрей и 10 на 3. Мои уроки. В страхотна форма се намира Жеков. Гледал съм му стотици мачове на Андрей. Мога да кажа, че в последните две години в мачовете от европейското в Турция, а и след това страшно помадря Андрей. Това е най-важното. Неговото присъствие в нашия отбор наистина не може да бъде оценено. Само да е жив и здрав. Сигурен съм, че Андрей може да повтори и дори да бъде още по-силен от мачовете, които игра на европейското преди две години в Турция, когато станахме бронзови медалисти. Тогава след първенството отиде, стиснах му ръката и му казах, че това беше неговият шампионат. Да се надяваме, че ще имам възможност да направя същото и след европейското в Чехия и Австрия. 10 на 3 за България. Край на прекъсването, поискано от сърбите. Милкович. Това блокада само на Матей Казински. Много точно, много на място, без да се изхвърля. Видимо, Милкович не е в онова състояние, в което очаквахме. Има наистина до европейското в Чехия и Австрия. Още доста дни. Около 3 седмици. Сърбите са в една група, която ще играе в Виена, заедно с домакините от Австрия, Словения и Турция. Така като слушам и изказвам имената на отборите съперници на сърбите в групата, те не би трябвало да имат кой знае какви проблеми. Виктор Йосифов и 13 на 3. Разгромяваща разлика. Повече от добра игра за момента на нашите. Върви ни всичко. Смяна в отбора на Сърбия. Излиза Никола Ковачевич с номер 10, Милош Никич. Не трябва обаче да се заблуждаваме, че това е играта на сърбите. По-скоро върви много добре сега нашата и в същото време онова, което ни подсказах, че сърбите идват от високопланинска подготовка. Това са само 3 дни в зала в Белград и вероятно тяхната форма първо ще върви нагоре. Но това по никакъв начин не трябва да омаловажава това, което правят наши до момента. 4 на 13. Виктор Йосифов през блокадата на Драган Станкович. Помогна много на Андрей Жеков в тази ситуация. Браво, разбира се, и на Андрей, защото успя да хване топката на горния край на мрежата. Ето вижте, с една ръка, как подпря само топката, за да дойде атаката след това и на Виктор Йосифов. 15 на 4. Ако ви прави впечатление, блокадата на българите работи, но и още нещо. Нашите не скачат максимално. Вероятно, това е тактическа задача, дадена от треньора Радо Стойчев. Четворките на сърбите не са много високи. И от мача, който играхме в София, видяхме, че те играха повече с технични удари, използвайки височината на българската блокада. Сега тази височина е смалена и виждате как добре работи нашия блок. 16 на 4. Наистина страхотна разлика и много добра игра на българите. Техническо прекъсване, второ в този първи гейм. Реклама. Екомес. Традиция и качество.
Отново сме в зала Конгресна. България води с 16-4 срещу Сърбия в приятелския матч, който ви показваме пряко. Това е първи гейм. Гейм, в който нашите започнаха и до този момент играят изключително концентрирано, с много малко грешки. Получава се всичко в играта ни. Най-важното обаче, това, което прави впечатление, е изключително добра тактическа дисциплина в българския отбор. В същото време доста тежки ни изглеждат и тромави, бих казал, сърбите Матей Казински. Сега има мрежа на българския блок. Виктор Йосифов е докоснал горния край на мрежата. Пета точка за отбора на Сърбия с пети номер Владо Петкович. Ето как блокадата може да оправи грешката в посрещането. Владо Николов прехвърли топката в полето на сърбите, за да дойде след това блокадата на Владо и на Виктор Йосифов. 17-5 и Йосифов на началния удар. На полето при мрежата отново Теодор Тодоров, до него Тошко Алексеев и Владо Николов. Споменахме вече за силната страна в играта на сърбите, атаката през центъра и в този случай Драган Станкович успя. 25 см и висок Станкович. 26 годишен. Владо Николов. Сега отново топка за Владо Николов. Тройна блокада и тук сърбите успяха добре да се защитят, но имаме възможност за контратака. Казински. И отново в защита сърбите много добре подредени, за да дойде атаката на Станкович. 7-17. Боян Янич. Аплодисменти за двата отбора за това разиграване. Янич. 8-17. Успя да намери конфликтната зона между Тошко Алексеев и Матей Казински. Ако има повторение, ще видите как и Тошко, и Матей тръгнаха към топката. В последния момент и двамата сякаш се опитаха да се отдръпнат. Отново Боян Янич. Владо Николов и през блокадата Никич. 18-8. Имах възможност да разговарям с Радостин, който днеска доста дълго. Той самия е доволен от старанието, от това, което правят играчите в тренировъчната зала, но според него има още доста неща, които трябва да се изчистят. Част от онова, от което той е недоволен, е сервиса. Все още не малка част от нашите не са на 100% на този елемент. Сега Теодор Тодоров, атака пред центъра. Добро подаване на Андрей към Теодор. 19-9, Тошко Алексеев. Така че, освен резерви в сервиса, Радо вижда и доста резерви в контратаката, в организацията на атаката въобще. До 10-ти, когато е първият матч, знаете, на 10-ти в Прага излизаме срещу Словакия. Ще се работи много здраво в българския лагер. Задържана топка 11-19. Иначе групата ни е може би най-тежката на европейското първенство. Европейския шампион Полша. И сега спорна топка. Малко рано свирна Борислав Йорданов. Успя да играе Марко Подършанин с крак. Топката не беше паднала. Знаете, че това е позволено в волейбола. Приигра в защита.
сервис Иван Милкович. Тошко Алексиев, спрям този път от Милош Никич. Предварително бяха отишли сербите и се бяха преглупирали за тази блокада. Може би видяха, усетиха, разгадаха по някакъв начин този опит за пайп. Владо Николов. Тук обаче няма как да бъде спрян капитана на българският отбор. 20 на 12. Топката отскача от ръцете на Милош Никич. 194 см е висок Никич, играч с номер 10, 25 годишен. Миналият сезон игра в Перуджа. Закъснява Теодор Тодоров. Иначе добра работа на блокадата. Малко късна реакция на нашия шампанец. Тъй, нека не забравяме, че е висок 208 см. Това ще бъде за нашите момчета. 21 на 13. Не успя да играе успешно Боян Янич. Андрей Жеков. 21 на 13. 18 минути от началото на този първи гейм на матча, който следим пряко от зала Конгресна в Варна, в дворец на културата и спорта. България води срещу Сърбия, срещу бронзовия медалист от последното световно първенство с сериозна разлика. 8 точки, 21 на 14. След тази промутана топка на Боян Янич, успя да е мушне между ръцете на Андрей и мрежата. Ето още веднъж как натисна топката в блока. Всъщност там беше Владо Николов, не Андрей Жеков. Отново Янич. И прекъсване поискано от Стойчев. След много силното начало. Сега няколко минути, в които виждаме доста разпиляни действия в нашето поле. Може би се загуби концентрацията. Лесната разлика, която направихме при това твърде голяма срещу такъв отбор като Сърбия, до някъде сякаш претъпи нашето внимание. И ето, че сърбите свалиха тази разлика, която в един момент беше около 9-10 точки на 6. 21 на 15 за България. Сервис ще изпълнява Марко Подрашчани. Заедно с Драган Станкович. Двамата централни в отбора на Сърбия с добри габарити. Подрашчани на висок 204, Станкович 205. И двамата с добра възраст, 24-25 години. Матей Казийски, тук всичко ги идва на място. 22 на 15. Марко Подрашчанин даже обърна гръб, за да избяга от този мощен удар на Матей. Ето го сега Матей Казийски на началния удар. В които сърбите се оказват по-хитри. Владо Петкович, вижте сега на повторението, как удари топката така, че тя да избяга от блока по-скоро, да се плъзне по блокадата на Виктор Йосифов. Аут! 23 на 16. 21 минута на този първи гейм. България убедително води, но онова, което демонстрираха нашите, сега сякаш постепенно се тушира. Много силни начални минути с убедителна разлика. Йосифов.
аплодисменти от трибуните за доброто спасяване и най-вече за чудесния поглед, който демонстрира в този момент Матей Казински. В такива ситуации опитните играчи, тези, които наистина мислят на полето, правят точно това, насочват зона, топката в зона 1, там където трябва да влезе разпоредител, и видяхте, че в сръбското поле нямаше играч, който да вземе тази топка. 16-17 след тази грешка на Йосифов за отбора на Сърбия. 24 за България. Боян Янич. Владо Николов, типично. 25-17. Гейм за отбора на България. Гейм с разлика от 8 точки. Гейм, в който тръгнахме страшно силно. Успяхме да направим прилична разлика, след това увеличихме и в крайна сметка финиширахме с 25-17. Гейм продължил 22 минути. Така, България повежда на Сърбия с 1-0. Ние ще се разделим за малко, за да видите рекламите, за да се върнем веднага след това от Павлова Варна. Играта продължава. Не пестете миговете на удоволствие с бойлерите Елдом. Ниски загуби, малки сметки. Вече има и решение за варовити и меки води. Енергоспестяващите бойлери Елдом с сух нагревател. Елдом. Варненските бойлери. Малки сметки, добри приятели. Отново сме в Варна, дворец на културата и спорта. България води с 1-0 на Сърбия. Гейм завършил 25-17. Сега обаче виждам, че Ценко Симов вече е готов с първото си интервю. Това ще бъде с Георги Петров. Един от хората, който анализира играта на нашия отбор и помага на тренерския щаб. Каква е разликата между този матч и онзи, който изиграме преди месец в София, на разгряването на залата? Чисто като тактически, като задачи, които са поставени пред отбора. Значи, първо прави впечатление, че отбор на Сърбия е променил сервиза си. По различните разстановки на нашия отбор и изпълнява сервис, който на първия мач не е изпълнявал. Променил е изцяло тактическия си сервис към нашия отбор. И според мен е по-скоро от гледна точка на това, че той иска да се скрие в момента и не иска да покаже нашите слаби страни. А ние сами знаем кои са те, така че това няма да ни обърка. А по отношение на тяхната атака, в момента е разпределител Петкович, нали, неговата дистрибуция е насочена точно по начина, по който е била и по време на лигата, и по време на контролата, така че в това отношение няма никаква промяна. Очаквахме малка промяна с появата на Милкович в игра, но аз мисля, че в момента просто нашия отбор не дава възможност да се покаже потенциала този състезател. Добре, но на какво тогава да отдадем промяната в поведението на нашите? Силно начало, разлика от около 10 точки, след което позволихме на сърбите да се окупитат и да се върнат в играта и да не намерят така неподготвени при началният удар и общо линия нашето посрещане. С това, което ни даде аванс в първия гейм, беше хубавия начален удар и да, разсеяното посрещане, което имаха сърбите. Максимално добре се възползвахме от него и затова се използва и разликата да стана такава голяма. Иначе в другите елементи не има подценяване, играеме както на пределите си. Определено се забелязва едно така разнообразие в атаката. Търса се вече не само Матей Казински, Вало Николов. Повече се играе през центъра, както и блокадата ни става по-стабилна. Сега, по отношение на блока, всеки има задача, която трябва да изпълни и в момента просто това, което е зададено на състезателите, те го изпълняват много добре.
А по отношение на нашата атака, да, търсим разнообразие. Вече имаме и други елементи, които включваме към играта си, имам предвид в чисто нападателен план. Така че сега е момента просто да ги използваме и да видим колко ще бъдат ефективни. И последен въпрос, имаме ли резерви към спортната форма? Ще ставаме ли по-стабилни в следващите мачове? Все пак има още две седмици тук е началото на група. Значи аз за днескашния матч така малко съм резервиран към състоянието на нашия отбор, тъй като вчера беше изключително тежък ден и сутринта и след това създателите са работили по 3 часа. Така че те първо ще има свежест и така свобода в действията си. Добре, благодаря. Сашо. Еми, какво по-хубаво това, което каза Георги Петров, след тежките тренировки вчера, две по три часа. Днес нашите направиха един много силен първи гейм. Хубаво е и онова, което подсказа Георги Петров, защото той много добре познава играта на нашите, знае в какво състояние са всеки ден с тях и най-важното прави тези анализи. Резервите ни са много, много големи случаи навсякъде. Иначе сърбите започнаха да променят сервиса. Владо Николов и точка за България. 3-2. Тошко Алексеев ще изпълнява. Вероятно, опитват различни технически варианти при сервиса сърбите. От това, което каза Георги Петров, този извод можем да направим. Пробват да видят къде биха могли да бъдат пробити българите. Нека не забравяме, че на европейското, ако двата отбора се срещат, те ще се срещнат на доста късен етап. Това може да стане в Виена, вече в битката за влизане в финала. И така, Милкович, равенство 3-3. Спасяване или по-скоро подсигуряване на Никич. Отново Милкович. 4-3. Не се напряга много Милкович. Вероятно неговата подготовка е на етап, в който той първо ще върви нагоре. Липсва неговия сервис. Виждам, че много-много не се напряга и при атаката. По-скоро не откача. Търси повече игра с хитка, с техника. Това, което правеше, като спомните, и Матей Казински в мачовете от Световната лига, но тогава той имаше друга причина, контузията в кръсната, докато според мен Милкович в момента е работил много за физика и общо взето се щади, или по-скоро убеден съм, че и треньора не иска кой знае колко от него, защото силата на Милкович за сръбския отбор трябва да се види на европейското. Владо Николов. Разкъсан блок. След това успя да реализира тази точка Владо. Добре работи тандема Андрей Зеков, Владо Николов. Тандем, който ще продължи след европейското да играе в италианското първенство в Пиаченца. Милкович. Този път и ръста му помогна. С опъната права ръка. Сега да атакува покрай блоката. Топката попадна някъде за 9-я метър. Марко Подрашчин. Топка за Милкович. И ако има възможност на повторение, ще видите как добре Владо Николов побутна блока към центъра. Топката за Милкович беше къса. Много трудно той при това положение може да обърне поправата и оттам дойде и тройната успешна блокада. Матей Казийски. Добър сервис на Матей. Още по-добра блокада на Владо Николов. И добре, че тук не се случи нещо лошо. Боян Янич с двата крака беше в нашото поле. Тези ситуации са най-кошмарни за волейболистите, защото са причина за много тежки травми. Казийски. Работен сервис на Матей. Папка за Милкович.
И тук аут. 8 на 6 за България. Две точки пред минат. Техническо прекъсване. Първо, втория гейм реклама. Екомес. Традиция и качество. Две точки пред мина за България и във втория гейм след първото техническо прекъсване. 8 на 6, 7 минути от началото на този втори гейм, в който сърбите започнаха с доста променен сервис. Има повече острота в него, търсят някакъв пробив. Може би точно за това ставаше дума в разговора на Ценко Симов с Георги Петров, когато помощника на Радо Стойчев подсказа, че в първия гейм сърбите са търсили вариант на сервиса, да опипат и да намерят евентуално слабите места в нашето посрещане. Сега Матей Казийски, отново тежък сервис. И хубава атака, завършена от Ники за отбора на Сърбия. 7 на 8. Когато има добро посрещане от отбора на Сърбия, има и различна вариативност в атаката. Алексиев. През блокадата на Милкович и на Станкович. Милкович с неговия ръст от 208 см. Станкович 205. Трябва да има доста кураж за такова с такава сила, но пък Тошко Алексиев определено се намира в добра форма. Теодор Тодоров. Станкович. 8 на 9. Проблемите на сърбите обикновено идват от играта на посрещачите. Те не са много високи и оттам се губи ефективността на сръбския отбор. Да говорим за посрещачи. В днешния матч това са Бојан Јанич с четвърти номер и с десети Милош Никич. Никич с ръст 194 см и Јанич 198. Владо Николов. Сега Никич да надиграе Андрей Жеков. А пък знаем, че Андрей е един от разкритите в Европа и света с най-добро чувство на блокадата. Така че понякога има и такива моменти, в които без съмнение един нападател може да се наиграе. Не е тайна волейбола, предимството е на страната на нападата, да има такива ситуации. 11 на 9. Тодор Алексиев. Много успех при атаката на Никич. Разполага с добра техника Никич, това му помага. Милкович, аут. Топка за България, сервис за нашите ще изпълни Йосиф Умпът. 12 на 10. Постоянна игра демонстрира Виктор Йосифов в мачовете, които гледахме в София и срещу Чехия и срещу Франция. Той показа равнище, което задоволява. И сега великолепна комбинация, аплодисменти за Андрей Жеков и за това подаване към Теодор Тодоров. Наистина, много красиво, прехотно се изхвърли в този случай
Теди. Тук на последните тестове, които са правени, той е пипнал 3.75, но както самият той казва, имало моменти, когато е пипал и 3.80. Милкович, този път на голова мрежа 12 на 13. Смяна бе извършена междувременно в нашия отбор с номер 11, играта на пусна капитана Владо Николов, с номер 19 Цветан Соколов. 13 на 13. Ето това са моментите, които трябва да се изчистват в нашата игра. Спомням си как след мачовете срещу Чехия и Франция Стойчев сподели, че това, което най-много го ядосва, е точно когато даваме тези точки. 14 на 13 Матей Казийски. 14-13. Аут. Равенство 14 на 14. Говорихме се, че двобоят днес срещу Сърбия и утре, който ще бъде на закрити врата, ще даде възможност на Радо Стойчев да определи тези 14, които стават герба на България на европейското първенство. Точно за това не трябва да се очудвате, че и в днешния матч вероятно ще има доста смени. Виждам сега, че се подготвя с номер 13, второто ни либеро, Мартин Божилов. Много голямо израстване има това момче, както бе включен в националния отбор. Знаете, че той беше абсолютен дебютант в световната лига. Епизодично се появяваше, но постепенно с работата си в тренировките показа, че има бъдеще и Радо Стойчев разчита на него. Топка за Цветан Соколов. Възможно за втора атака ще имат българите. Отново Цецо Соколов. Защитата на сърбите е на място. Милкович. Тъй Казински и отново сърбите се бяха прегрупирали. Добре са решили и те нашата игра. 16 на 15. Само точка преднина за нашите. Техническо прекъсване. Второ във втория гейм. Реклама. FBET. Играта продължава. Immigrati. Immigrati. Come immigrazione. Immigrati. Immigrati. Con immigrazione. Con immigranti. Immigrati. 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 За първи път българска камера на италианския остров, който посреща бежанската вълна от Северна Африка. В историите за имигранти има винаги някой, който идва и някой, който го приема. Среща на входа на Европа. Спасението Лампедуза. Иначе емоциите в зала фестивална са много и горещи. По-хубаво от това, което демонстрират двата отбора, България и Сърбия. Две от големите европейски сили, броени дни преди европейското първенство, преди финалите на Стария континент. Цветан Соколов 16 на 15. Соколов. Този път опитът му да играе с блока е неуспешен. Аут. Равенство 16 на 16. Драган Станкович. Заедно с Марко Подрашчин. Двамата са центрове на италианската лига банка. Сега отново Виктор Йосифов беше на място. 17-16. Тошко Алексиев 17 на 16. Много технична игра на Иван Милкович.
Милкович. Трябва ми се, че Матей разгада какво ще прави Милкович. Успя все пак да играе с топката, но тя не получи достатъчно височина, за да остане в игра. Милкович. Соколов блокаут. 18 на 17. Много силни мачове направи Цецо в Световната лига. Показва страхотен потенциал и много голямо израстване. Смяна в отбора на Сърбия. Играта напусна Милкович с номер 15 Саша Старович. Трябва да внимаваме с него, защото силната ръка на Старович е лявата. Аут. 19 на 17. Добра беше идеята на сръбския плеймейкър Владо Петкович да търси атака през центъра, но пък имаше много малко разстояние за този опит да се играе по обратния диагонал. Този път блокаут. 18 на 19. От новите имена, което трябва мисля, че Игор Полакович налага в състава на плавите. Милош Никич в момента играе на място на Никола Ковачевич. Ковачевич, който е на 28 години и 193 см. Между другото и двамата миналия сезон бяха в Италия. Ковачевич в Латина. А от сега на Саша Старович. Може би и той си изненада, че остава на гола мрежа. 21-18 и прекъсване поискано от Игор Полакович. На повторението много добре се видя, как на гола мрежа Старович изпрати топката в аут. Изпусна е просто в последния момент. В тази зона, която е удобна за нападател с лявата ръка, много често топката излиза на сантиметри в аут, когато не можеш добре да я намериш. Андрей Жеков, 21-18. И 2-18. Отново отбора показа, говоря за нашия отбор, показа как вече почваме да се чистим от лесните грешки. Топката избяга от ръцете на Тошко Алексиев, но пък след това Сето Соколов и Теди Тодоров поправиха тази грешка с чудесна си блокада. Много добро взаимодействие между двамата. Много плътна блокада. 22-18, 20 минути от началото на този втори гейм. България води с 1-0 срещу Сърбия. В матча, който ви показваме от Варна. Приятелски двубой. Последен народна земя преди Европейското първенство в Чехия и Австрия. Предимство за нашите и в втория гейм. 22-18. Прекъсването, което поиска Игор Полакович, свърши. Изтекоха 30 секунди. Сервис за България, Андрей Жеков. Ново
добре сгубен блок. Този път обаче шанс за Боян Янич. Говорихме си, че ниските нападатели, вярно, Боян Янич не е толкова. Казахме, че той е посред близо 2 метра, 198. Но когато срещу него са копировачи, като Теодор Тодоров, Цветан Соколов, много лесно може да играе под дланите. Това и направи сръбския нападател, но пък видях какъв беше отговора на Цецо Соколов. 23 на 19, Матей Казийски. Мрежа на Тодоров. Иначе чудесно спасяване на Мартин Божилов. Пасира се много добре този млад играч в националния отбор. Прекъсване поискано от Радо Стойчев. 20 на 23. Веднага след тези 30 секунди сервис за отбора на Сърбия. Владо Петкович, 28 годишен е Петкович, сериозен ръст, развитие в ходове 28, играе в словенския Блед. Като не става със сила, може и с техника. Зрителите в зала Конгресна се изправят на крака, тъй като България играе за спечаването на втория гейм. 24 на 20. Теодор Тодоров. Отново видяхте къде класира Матей Казийски сервиса, за да дойде поредното добро проявление на Тошко Алексия. Блок 25 на 20. Гейм за България. Този път с разлика от 5 точки. Гейм продължил 23 минути. Така след час игра България води с 2 на 0 гейма на Сърбия в матча, който ви показваме пряко от зала Конгресна в Варна. България, Сърбия 2 на 0, да припомним, 25 на 17, 25 на 20. Реклама. FBET. Играта продължава. Гледайте, гледайте повторенията на ден си, приятели. Всяка вечер, точно в 23 часа от понеделник до четвъртък, само в БНТ 1. Отново сме в зала Конгресна. Чувам, че Ценко Симов е готов с поредния си събеседник. Ценко. Стана въпрос, че Теодор Тодоров е тук в базата на нашите национали в Гранд Хотел Варна, за да продължи своето възстановяване. Най-напред от първа ръка, как го да видите на възстановяване. Също ще се вече по-стабилен. Ами да, тук с Ецио Брамър, който е по физическата подготовка на момчетата, така работим по два пъти на ден. Каквото може да ми помогне, аз затова дойдех тук някаква програма да ми изготви. За сега всичко е нормално. Въпросът е, че крака реагира добре, не отича, не се възпалява. Това е положително, така че само работа и живот и здраве се възстановим. При всички положения и търпение, това стане бавно. Разчиташ ли на това, което Радостин Стойчев е дал като тактически задачи на отбора в матча днес с Сърбите? Да, някои неща ги виждам. Не всичко, някои неща се виждат.
основните неща те си ги знаят най-вече. На мене ми прави впечатление, че отбора така след Световната лига, след почивката, когато подновиха подготовката, нали, която е за европейското, изглежда коренно различно. Днеска специално виждам, че отбора много добре стои на посрещане и на първична атака. Определено и сервиза сме го подобрили в сравнение от Световната лига. Виждам, че един Матей вече е напълно здрав, така както сме го виждали всички, когато е в добро физическо състояние да играе. Това се вижда и днеска. Страхотен сервис, страхотна атака. Важното е, че наистина имат голям прогрес от мачовете от Световната лига. Аз мисля, че това само мога да ни дава надежда, че мога да направим нещо голямо на европейско. Малко клиширано звучи, но се казва, че един отбор играе толкова, колкото му позволява съперника. Това ли е поред те причината сърбите да губят за сега с два гейма? Ами разбира се. Въпросът е, че ние показваме едно доста високо ниво. Не само днеска и на мачовете с Чехия и с Франция. С това казвам, че отбора изглежда коренно различно след Световната лига, след подновяването на подготовката за европейското. Това, което ме радва много и разбира се, още тук 20-на дена до първия матч на европейското има какво да изчистят, те си знаят. Аз това, което виждам, много ме радва и така с нетърпение чакам европейското, защото залагам, че имаме големи шанси да играем в финал. Ще бъдеш ли там? Ами, живот и здраве, ако стигнем до полуфиналите, ще отида със сигурност. Дай Боже, това да се случи да отида. Благодаря ти. Сашо. Нека да му пожелаем на Тери така добре да върви възстановяването, че много, много по-бързо от това, което казваха докторите, да се върне в игра. Иначе равенство в третия гейм, точката са една на една. Сега вече виждаме, че е в отбора на Сърбия на полето с първи номер е Никола Ковачевич. Продължава Игор Колакович също да търси вариативност в състава, да пробва повече играчи. Никола Ковачевич е влязъл на мястото на Боян Янич. Точка за отбора на Сърбия. 3-1. Атаката бе на Саша Старович. Той игра в всички мачове от Световната лига за Сърбия тази година. Колкото изненадващо да звучи, сърбите не успяха да се класират за финалите на лигата, които бяха в Полша. Те направиха една загуба в Белград от Аржентина с 0-3. Загуба, която пък на нас ни помогна да стигнем до Гданск. Знаете там какво се случи. Загуба за нашите в първия матч от Полша с 2-3. След това от Аржентина с 0-3. Победа срещу Италия с 3-0. Резултати, които ни отредиха пето място в тази годишно издание на лигата. Ето и добрата работа на Андрей Жеков. Единичния блок. За да дойде и блокаута на Цвета Соколов. Равенство 3-3. Работата на Радо Стойчев тук в Варна. След турнира в София с Чехия и Франция продължи с 18 играчи. За съжаление в последните дни контузия получил Дани Милушев. Изкъчване на Глезена, което вероятно ще го извади и от... Да видим само това разиграване. Блокаут. Точка за отбора на Сърбия. 4-3. Говорихме за Дани Милушев. Контузията му в Глезена, която вероятно ще го извади от участие на европейското първенство. Така че той ще бъде един от тези четирима, които ще препуснат финалите в Чехия и Австрия. Остава да разберем кои са другите три имена. Днес не са включени за матча Николай Пенчев, младежкият национал, който се завърна от световното първенство в Бразилия. Знаете, там лошото представяне на нашите. Явно се отразило и на Пенчев като самочувствие, защото той общо взето не се чувства много добре. И
втория разпитал отсъства Георги Манчев, който беше на турнира в Арена Армеец. Георги Манчев днес е отступил място на Георги Братоев. Джеков. Откател. Сега може би пък Марко Подрашче не остана изненадан. Очакваше да се изхвърли там много високо Теодор Тодоров. Не видя блокада и в последния момент ръката просто изпрати топката по-гордия край на мрежата. В аут Жеков. Директна точка 6 на 5. Андрей, защото се подхвърли по-низко топката. В последния момент реши да намали малко силата, но пък не можа да играе с хит и оттам топката му избяга. 6 на 6. С номер 18 Марко Подрашчанин. Цецо Соколов. Единичен блок също него, такъв какъвто прави Владо Петкович. Нямаше кой знае какви проблеми за Соколов. Матей Казински 7 на 6 за България. Говорихме за лявата ръка на Саша Старович. Добавя в такива моменти бързо да се преосмисли атаката. Това, което прави нападател като Милкович с дясната ръка е доста по-различно от нападател с лявата. Сега няма да има никакъв шанс в тази ситуация за Старович. Тошко Алексиев 8 на 7 за България. Техническо прекъсване първо в третия гейм. Реклама. Комес. Традиция и качество. Сега поглед отблизо в лагера на нашите момчета. Нещо, което може би трябва да се коригира в тренировките. Говорим за атаката. Иначе сега и някакво значение с Матей Казийски. 8 на 7 за България в третия гейм. Води с 2 на 0 срещу Сърбия. 25 на 17, 25 на 20. Между другото, днес в връх на конгрес, в Бореца на културата и спорта във Варна се очакваше да бъде и премиера Бойко Борисов. Той беше дал предварително съгласието си да гледа този матч. След това се оказа, че има неотложна работа. Иначе пожела на момчета успех. Най-важното е, че той изпълни обещанието си, дадено преди 2 години, точно след матча, на който беше тук в Варна, при победата с 3 на 2 срещу Куба, да построи зала, за да могат нашите спортисти да печелят своите победи в едно спортно съоръжение, отговарящо на всички световни стандарти. Това съоръжение вече е факт. България спечели в него 3 победи до момента. Говорим за волейболистите. А иначе достатъчно е да се върнем само 2 дни назад, за да си припомним и триумфа на българските художествени гимнастички, които спечелиха медали, 2 от които златни на ансамбъла в световната купа. Великолепното представяне на Силвия Митова. Така че, наистина, когато се създават услови, нашите спортисти показват много, много висока класа. Девет на 9. Драган Станкович.
е аут. Вижте колко внимателно се беше полета Матей Казийски, видя, че топката е на около метър над главата му и съвсем спокойно свали ръцете. 10 на 9 за България, Теодор Алексиев. Днес отново с много добър матч Теодор Алексиев. Сега успя да затрудни и Ковачевич. Хитро опита да играе Андрей Жеков. В случая обаче нямаше блокада. Търсеше именно игра по пръстите. Иначе добро спасяване на Мартин Божилов. Днес е матч. Радо Стойчев използва и двамата играчи, записани на поста либеро. Владо, Владислав Иванов и Мартин Божилов. 11 на 10 за България. Виктор Йосифов. За тази точка заслугата до голяма степен е на страхотното спасяване, което направи Тошко Алексиев. Класира се много добре. Топката, видяхте, остана с достатъчно височина. Завърден отсочване към Матей Казийски, за да дойде блокаута на Матей. 12 на 10. Виктор Йосифов. Матей. Възгласите от трибуните са да достатъчни за това, което се очакваше. Въпреки всичко аплодисменти за това, че имаше коража Матей да отскочи от място при тази топка, която беше на петия метър. Да играе с максимална сила. Дванайсет равни. Прекъсване дали ще поиска Стойчев. Измервите. Ето това прекъсване. 12 равни в третия гейм на матча България-Сърбия. Прекъсване поискано от старши треньора на българския отбор Радо Стойчев. С малко напрежение в българския лагер. Видимо накараха Стойчев да излезе малко от нерви. Сега тази грешка пък в посрещането още повече. Вероятно ще го ядоса. 13 на 12 за Сърбия. Никола Ковачевич. 13 равни. Никич, бягайки от блокадата на Цецо Соколов и Теодор Тодоров. Не успя да намери полето. 14 на 13 Жеков. На 14. Юнаци! Малък
още повече внимание от Цецо Соколов. Увлечен в разиграването, загуби за момент концентрация и дойде грешката. Топката е аут. 15 на 14. Виждате колко внимателно отново Матей Казински следеше полета. На 15. Спомнят си, че във втория гейм нещото прекъсване. Второто дойде при 16 на 15 за България. За дойде след това победата с 25 на 20. Да видим сега. Ето, 16 на 15 след тази грешка на Владо Петкович. Топка в мрежата, техническо прекъсване. Минимална разлика в полза на нашите реклама. Не пестете миговете на удоволствие с бойлерите Елдом. Ниски загуби, малки сметки. Вече има и решение за варовити и меки води. Енергоспестяващите бойлери Елдом с сух нагревател. Елдом. Варненските бойлери. Малки сметки, добри приятели. Датата е 11 декември 1968 година. Стадионът е Уембли. Голмайстор Георги Аспарухов. 9 юни 1999 година. Стадион Българска армия. Голмайстор Георги Марков. Датата е 2 септември 2011 година. Националният стадион Васил Левски. Кой ще бъде новият герой на България? България-Англия. Само по Българската национална телевизия. Връщаме се точно в момента, в който изтече и последната секунда на техническото прекъсване. 16 на 15 за България. Теодор Тодоров на сервис. Да припомним, България води с 2 на 0 на Сърбия в приятелския матч, който ви показваме пряко от зала Конгреса на Дворец на културата и спорта в Варна. Тук може би е момента да кажа отново, че екипа на директора на комплекса Симеон Барчев и в днешния ден е свършил великолепна работа си. Чудесни са условията за зрителите, за публиката, за играчите. Смяна в българският отбор. Излезе Матей Казински и с номер 10 на полето виждаме Валю Братоев. Тодор Алексиев 17 на 16. Контра на Светоното в Италия. Тошко Алексиев сега е много внимателен. 18 на 16 и прекъсване поискано от старши треньора на Сърбия Игор Колакович. 2 на 0 за България. 18-та минута на третия гейм. 18 на 16. Предимство за нашите и в него. Предимство от две точки. Попълнат в зала Конгресна по трибуните. Може сами да го усетите от това, което показва нашия телевизионен екип, нашия режисьор. Благодарим на Димитър Димитров за това, което прави и на операторите в днешния матч. Може би трябва да си спестя това, което каза днес Радо Стойчев в разговора, който имах с него. Но пък играта на Тошко Алексиев сякаш ме боде да споделя
казан от Стойчев, че Тошко се намира в фантастична форма. Сякаш лети при мрежата. В най-добро състояние, каза Стойчев, е Тошко Алексиев. Между нападателите той наистина в момента се откроява. Милан Рашич. На 17. Ето, че отново след техническото прекъсване ще умяваме да направим разлика. Предина от 3 точки. 20 на 17. Можем да бъдем доволни от включването на Валио Братоев. Да видим дали ще има смяна. Да, ето е тази смяна. Валио Братоев, аплодисменти за него и завлезет Матей Казински. Свърши си работата. Той трябваше да даде повече стабилност на посрещането, докато Матей отдъхне малко. Старович. Много показателно беше това разиграване, за да се види как нашите наистина се трудят за всяка топка. Имаше няколко момента, в които играчите показаха и концентрация, и внимание, и усет, за да дойде. Ето, виждате, първо това спасява е на Виктор Йосифов. След това в ролята на разпределител от 10-я метър дойде подаването на Цветан Соколов. Доброто подсигуряване отново след първото пускане на Матей. И вижте сега търпението как беше възнаградено. Старович аут. 21 на 17. Алексиев. Ето за това обичам да хваля Тошко Алексиев. Тото път великолепните неща, които прави за такива грешки, които човек се чуди как е възможно играч от неговото ниво да прави. Сето Соколов аут. 19 на 21. Или пък нямаше 4 удара тук. Да. Сега грешка при отскачането на Саша Старович. Той е на втора линия. При отскока обаче кръка му е бил на 3-метровата линия, което е грешка. Точка за България 22 на 19. 3 точки делят България от една много сериозна победа срещу отбор, какъвто е Сърбия. Не само защото на световно първенство сърбите станаха трети, но защото винаги са били отбор, който не се примирява с резултата, а днес нашите, особено в първия гейм, буквално скриха топката на сърбите. Сега смяна в отбора на гостите излиза Никола Ковачевич с 6-ти номер Милош Тервич. Матей Казински, 23 на 20. Вижте, по лицето на Андрей Джеки са повече от красноречиво доказателство за играта, която правят нашите. Доволен е плеймейкъра на българския отбор. Но това, което прави впечатление, освен стабилната игра на Андрей и начина, по който Андрей
все повече контролира и командва нападателите. Цецо Соколов 24-20. Ето вижте на повторението. Лошо подаване на сръбския плеймейкър даде възможност на Цецо Соколов да се прояви с дясна ръка. Буквално свали топката в полето на сърбите. 24-20. Мачбол. Саша Старович. Топка за Матей Казийски. По блокадата 25-20. Победа за България с 3-0 срещу Сърбия. И изключително престижен успех на нашите момчета срещу третите в света. Това е четвърта победа за отбора на България само в рамките на 20 дни. Да си припомним, че в матча на откриването на Арена Армеец победихме Сърбия с 3-1. След това в турнира, който се игра в София, в Арена Армеец, надиграхме с 3-0 и 3-0 Чехия и Франция и сега 3-0 срещу Сърбия. Можем да бъдем доволни от играта на българите. Нека да ги поздравим за този успех. Заслужено ще бъде всичко това, което ще се каже и ще се напише за тях в след днешния матч. Но най-важното е да са живи и здрави, за да стигнем до там, където сме се насочили, финал на европейското в Чехия и Виена след 20 дни. И така, сега ще имаме още малко време, за да чуем и някои от героите. Сенко Симов, сигурен съм, че е готов. Вероятно, първо пред микрофона ще застане Радо Стойчев. Сенко. Ще изчакаме малко Радостин Стойчев да обмени малко думи с Казийски. Затова пък ще попитаме Вало Николов, капитан на нашия отбор. Има настроение, има нещо, което се е променило вътре в кухнята на отбора. То се личи и на терена. С добрите изяви и настроението идва, определено. В момента играем по начина, по който трябва да играем, начина, по който искаме да играем. И това ни носи желаното удовлетворение. Днес от самото начало взехме инициативата. Изключение на епизод в третия гейм, доминирахме изцяло в срещата. Така че, определено според мен, това е причината за повишеното настроение. Във форма ли е в момента отбора или те първо ще навлизате в най-добрите си показатели? След около 10 дни вече трябва да сме в едно доста по-добро състояние. За момента играем добре, но все още не сме дори на 80%. Това беше капитана на българския отбор Владо Николов. Сега да видим и да чуем какво ще каже старши треньор Радо Стойчев. Ценко Симов вече е до него. Господин Стойчев, отново победа с 3-0. Днес като че ли играхте и с повече глава. Видях ви, че сте доволни от някои от игравания, не силови, а такива, които са мислени. Това е целта, особено в тежки ситуации да играем по-разумно. Обаче в третия гейм ни падна концентрацията, което не е добре. Имаше в началото 3 контратаки, в които въобще не ги изиграхме по правилния начин. И това направи така, че сърбите останаха в мача до последния момент. Не е добре. Трябва да усетиме кога е нашия момент и затова съжалявам. Просто още нямаме такава прецизност в елементарни неща, която да направи разликата в гейма по-ясно от самото начало. Но като че ли по-уверено играем, вече получава се и детали. Като че ли по-уверено, да, обаче не е достатъчно. Трябва да играем още по-добре. Първият гейм разликата я направи Андрей с този сервис. Нали, те нямаха много възможности. Ние след тази серия играхме лесно. Там бяхме спокойни. Втория гейм го изиграхме добре, в третия гейм хем си обещахме в началото, че почнем концентрирани. Не мога да кажа, че че се лигавеха или че не бях концентриран, но ни липсва майсторство в важни моменти. Става сега още една терена игра с сърбите и след това турнира във Франция. Спокойни ли ще заминете за европейско първенство? Мене ме интересува само да са здрави играчите. Това е най-важното. И ще заминем спокойни, защото това, което сме направили, това ще покажем на европейско. Давай успех! Това беше Радо Стойчев.
видимо е досаден от развой в третия гейм, от начина по който, както сподели той, пропиляхме няколко ситуации, които в важните матчове, които ни предстоят на европейските финали, не би трябвало да се случват. Иначе успехът днес срещу Сърбия наистина е много престижен. При това при резултат 25 на 17, на 20, на 20, победа срещу третия в света с 3 на 0, при това с много убедителен първи гейм и с матч, в който почти изцяло минал под диктовката на българите. Въпреки това, Радо Стойчев не е доволен. Нека да си пожелаем в оставащите дни, в утрешна контрола, в оставащите дни до заминаването за турнира в Франция, тук в тренировъчната зала, резултатите да качат още повече нивото на българите. Има наистина върху какво да се работи, но пък има и от какво да сме доволни. Най-вече от това 3 на 0 срещу Сърбия. И така, България спечели с 3 на 0 този приятелски матч. Това е четвърта победа в последните 4 седмици за българите. Още веднъж да повторим. 3 на 1 срещу Сърбия в деня на откриването на арена Армеец. 3 на 0 срещу Чехия. 3 на 0 срещу Франция. И сега 3 на 0 срещу Сърбия. Да пожелаем да продължат в тази серия българите. Иначе от мен, Сашо Йовков и от екипа реализирал това предаване. Хубава вечер, много емоции и до нови срещи. Thank you.